Вие сте с поредицата Колаген протеин стил на Rise Up. Днес ще ви покажа кои са някои от бюти тайните на дамите, които присъстват на събитието Жена на годината на Glamour. Подготвила съм им няколко интересни въпроса. Хайде с мен! Как се постига перфектната визия за събитие като Жена на годината? Мисля, че тук мога да попитам теб, защото изглеждаш просто ослепително. Много ти благодаря, но ти също. Първо трябва да се наспиш, след това трябва да се гримираш много добре, да сложиш много блясък, за да блестиш през цялата вечер. И трябва да имаш и прекрасна рокля, предполагам. Ако изглеждаш добре от тук нагоре, мисля, че от тук надолу няма никакво значение. Професионални гримьори, професионални фризьори и вуаля. Как се грижиш за себе си в натоварените дни? Никак. Защото съм натоварена и нямам време да се грижа за Как се себе си. постига перфектната визия за събитие като Жена на годината? Аз лично обичам да бъда себе си, абсолютно натурална и с рокля, която ми носи много удоволствие и ме кара да се чувствам уверена в себе си. Страхотно. Как намираш време да се грижиш за себе си в натоварените дни? Трудно. Всички сме така. Как се постига перфектната визия за събитие като Жена на годината? Според мен най-хубаво, ако не си уверен на 100% в себе си, да получиш някой съвет. Аз го взимам от стилистите в телевизията. Как намираш време да се грижиш за себе си в натоварените Да ти дни? кажа често, не намирам такова време, но гледам да хапна нещо набързо или най-вече да пия задължително вода. Ако има и някое блокче, е добре дошло. Като каза блокче, тъкмо, имам за теб един колагенов бар на Rise Up за повече енергия на път. Благодаря от сърце, ще го ползвам.